Каква е позицията на португалската държава относно бъдещото разширяване на Европейския съюз? Ние знаем, че има европейски държави, които по причини, които ние уважаваме, имат различни гледни точки относно този въпрос. Впрочем, има ли са различни гледни точки през времето? Португалия има принципна позиция по въпроса. Ние не искаме да подхождаме с предразсъдък към разширяването на Европа. Ние самите не сме основатели. Ние сме влезли чрез разширяване. Вече сме, след това сме преживели други разширявания външни, няколко при това на Европейския съюз, така че ние подкрепяме разширяването, смятаме, че тези процеси са сложни, предполагат индивидуални кандидатури, конкретни народи, конкретни икономики и общества. Няма два еднакви европееца. Богатството на Европа е в нейното разнообразие, за това има и различни цикли, етапи на разширяването, но ние нямаме предразсъдъци спрямо разширяването на Европа. И относно това, относно Западните Балкани, ние познаваме историята, познаваме географията, знаем, че въпросът е чувствителен не само за страни, които са държави членки на Европейския съюз, но както и за държави, които са извън Европейския съюз, но искат да влязат в него. Онова, което има най-голямо значение, е климата да се отворят пътеки, чрез които да се преодолеят различията. Така че, защото политиката на различието може да има различни гледни точки в рамките на Европейския съюз и извън него, но португалската позиция е позиция за диалог, постоянен диалог, разбирателство, вникване в чуждите проблеми, да няма никакъв предразсъдък, никакъв вид предразсъдъци или комплекси относно разширяването на Европейския съюз. Да се следи с интерес, внимание, онова, което ни казват нашите приятели в Европейския съюз, които познават по-добре района, онова, което ни казват държавите членки съседни на региона, които са членки на Европейския съюз и съседи на кандидатите за влизане. Това е една конкретна работа и тя има нужда от публичност в съответните общества. Затова ние следим темата много внимателно и с възхищение за положените усилия и усилията, които се полагат за установяване на диалог между България и нейния съсед Северна Македония. Президент Радев знае, че Португалия смята, че трябва да бъдем, да си сътрудничим, предпочитаме да помогнем не с публични изявления, а с подкрепа на конкретни стъпки и постъпления, които са полезни за диалога. Обикновено така постъпват приятелите и партньорите, когато искат две страни да сближат позициите си. Правят го по възможно най-дискретния начин, най-полезна за ситуацията, най-ефективна, така че да има резултат. Понякога много шум е противопоказан. Не помага, а пречи.